Очаквайте скоро копродукцията на филмова студия Време и Българската национална телевизия. Искам Стефан Данаилов. Искам да заминеш за България. Стефан Вълдобрев. Ако този документ наистина датира от 1236 година, това е едно от първите изображения на страшния съдор света. Захари Бахаров. Робер Любур, основателят на нашия род. Разгадай тайната му. Наталия Дончева. Тези пластики не са православни. Това не е истина, ако изобщо истината ви интересува. Толкова ли струвам? Лидия Инджова. На пазара ги има по 2 лева. На пазара струва 3000 евро. В интернет струва 10 000 евро, а в Сотбис 30 000. Иван Ласкин. Бинго! От режисьора на Изпепеляване Станимир Трифонов. По романа на Емил Андреев Стъклената река. Гледайте в кината от септември.